Здравейте, приятели! Елате с мен да направим една кратка анкета за крепост Ида. Ето го моя колега Ивайло. Сега ще му задам първия въпрос. Чувал ли си за крепостта Ида или още си мислиш, че това е нова фитнес програма? Разбира се, че съм чувал за крепостта Ида. Това е едно страхотно място. Но пък всъщност може и да е като фитнес програма, тъй като има доста голяма база и всъщност има къде да се направят крачки. Ако трябва да опишеш Ида с 3 думи, какви ще са те, без ни аз знам? Само с 3? Ще ми бъде трудно. Нека поискаме помощ от Сети. Сети? Слушам. Можеш ли да опишеш крепост Ида с 3 думи? Само с 3. Само с 3 ще ми е доста трудно. На първо място бих казала древна. Добре. Доста вдъхновяваща и може би омагьосваща. Това е точната дума. Омагьосваща. Виждам, че двамата сте чудесен екип. Нека продължим с анкетата. Какво според вас е най-важното за добрия екскурзовод? Знания, глас или способност да води група в 35 градуса без да се разпадне? Определено са необходими много знания, както и доста силни гласни струни. Но пък да се издържиш на тези жеги си е доста голямо предимство, така че според мен и 3. Ако можеш ли да организираш нещо напълно щуро в Ида, какво би било? Първото нещо, за което се сещам, е сватба. Определено сватба. Колежката е на такава вълна, защото буквално преди дни получи пръстен. Шегата на страна, но там наистина се организира много хубави сватбени ритуали. Има страшно много място за хубава сватбена фотосесия, както и за всички твои близки и приятели. Като се замисля, не е лоша идея. Ще те поканя. Чакайте, един последен въпрос. Какво би подарил на Ида за рождения й ден? Нова стена, повече туристи или просто една голяма прегръдка? Още повече туристи. Които да ги обсипят с много силни и големи прегръдки.